Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините в петък, 23 октомври. В началото на емисията ето и по-важното с днешна дата на кратко. Останете с нас. От днес в община Сандански са наложени временни по-строги противоепидемични мерки. Машини вече са на терен за реконструкцията на пътя от село Рупите към археологически обект Античен град Хераклея Синтика. Община Сандански подсигури с бактерицидни лампи, яслите и детските градини. Навършват се 127 години от създаването на ВМРО. Коментар по темата на депутата и общински координатор на партията в Петричко Стоян Божинов. 190 състезатели от цялата страна участват в последния за годината държавен личен отборен шампионат по борба за момчета. Строг контрол на пазара в Сандански във връзка с последното решение на общинският оперативен щаб. От днес в община Сандански са наложени временни, по-строги противоепидемични мерки. Решението на общинският оперативен щаб е във връзка с увеличаващият се брой на новодиагностицирани с COVID-19 в града и селата на общината и включва отмяна на всички масови мероприятия на открито и закрито, както и преустановява провеждането на масови семейни тържества, сватби, кръщенета и други. Подробности в репортажа на Майя Алексова. Поставянето на информационни табели на видни места за задължително спазване на физическа дистанция, хигиена на ръцете и носенето на маска при посещение на обекти в града, преустановяването на спортни тренировъчни занимания на открито и отмяната на спортни прояви, състезания и мачове са само част от новите по-строги мерки, които влизат в сила от днес в община Сандански. Общинският оперативен щаб е взел това решение във връзка с повишаването на случаите с коронавирус и с цел опазването на здравето и живота на хората. По темата разговаряхме с заместник кмет социални и хуманитарни дейности Павлина Караджова. Мерките, които вчера на свое заседание взе Общински оперативен щаб, са продиктувани с оглед на увеличаващия се брой положителни проби на територията на общината и във връзка с това, че щабът е този, който съгласно заповедите на министъра трябва да вземе по-конкретни мерки за прилагане на територията, реши, че е наложително да премине към по-така стриктни и по-конкретни мерки. Главно мерките са насочени към това да ограничиме проявите по-скоро, спортни, културно-развлекателни, масови, където всички знаеме, че се струпват повече хора, защото спазването на изискванията на Министерството с носенето на маски на открито и на закрито трудно се контролират от малкия ресурс от хора, с които разполагат проверяващи органи, с които разполагат малки общини като Сандански. С мерките, които предлага оперативния щаб, общински оперативен щаб, се ограничават не само груповите спортни мероприятия, танцови формации, но и регионалните първенства по футбол най-вече. Затваряме танцовите формации и техните посещения в Дома на културата. Препоръчваме, съгласно заповедта и на министъра, по-стриктно спазване и ограничаване на мерките за носене на маски и разстояния в заведенията за обществено хранене, както и в хранителните обекти. Също така в мерките акцентираме и на общинските пазари и тържища, защото там най-рискови са най-вече възрастните хора, защото те са основно потребителите на пазара. И акцентираме на това, че там трябва задължително носене на маски и спазване на отстоянието от 2 метра. За училищата, детските градини и яслите ли предвидихте ли по-строги мерки? За детските градини мерките са си, както са и до този момент, ограничава се влизането на външни лица в сградите на детските градини. Училищата също си имат така стриктни мерки. Единственото, което се включва като нова мярка е евентуално посещението на, се забранява посещението на външни лица в
физкултурните салони и спортните площадки, защото знаеме, че на територията на общината физкултурните салони се ползват от частни спортни клубове, които в време, в което няма учебни занимания, те ползват спортните и салони, и спортните площадки. Забраняваме влизането на външни лица на територията на училищата на спортни площадки, тъй като знаем, че там дезинфекцията след това няма да бъде такава, каквато е необходима, за да предотвратим заразяване и разпространение на вируса. В какъв срок ще действат следните мерки? Мерките сме така определили от щаба да действат в рамките на две седмици. Две седмици с оглед на това да видим как протича, нали, ситуацията, противоепидемичната, нали, ситуация. Евентуално, ако намаляват случаите, може и да бъдат отменени, или пък съответно, ако наблюдаваме увеличение, защото, нали, водиме анализ ежедневен, ако се наблюдава увеличение, ще бъдат засилени, удължени или допълнени. Засилен контрол ще има от страна на местните структури на Общинския инспекторат, РЗИ и Районно управление Сандански, които ще следят за изпълнението и спазването на мерките от гражданите. Машини вече са на терен за реконструкцията на пътя от разклона за село Рупите към археологически обект Античен град Хераклея Синтика в община Петрич. Трасето се предвижда да бъде с различни габарити. Ще се изгради и специално стоманено-бетонно съоръжение за премостване на газопровода, който се намира в този участък. Ето и още. Основна реконструкция след решението на Министерски съвет се извършва на пътя за археологически обект Хераклея Синтика в местността Рупите, в участъка от отклонението за село Рупите до терена, върху който се правят археологическите проучвания. Трасето е с обща дължина от 2 км и 400 метра. По проект се предвижда да бъде изградена нова пътна конструкция, като в участъкът, който е в близо до консервната фабрика, пътят ще бъде с габарит от 8 метра, две пътни платна от по 3 метра и банкети по 1 метър. До разкопките новият път ще бъде ограничен с бордюри и габарит на асфалта 6 метра. По-сериозното съоръжение, което предстои да се изгради в този участък, е стоманено-бетонно, с което да се премости газопровода. Това съоръжение ще изведе натоварването на пътя да не бъде пряко върху газопроводното трасе. Финансирането за реконструкцията на пътя от село Рупите към обект Хераклея Синдика идва с постановление на Министерски съвет от 31 май 2019 година. Забавянето за началото на ремонтните дейности беше продиктувано от процедура за обществената поръчка, както и задължителните съгласувания, за да бъде урегулирано трасето, което трябваше да има от една страна с регионалната инспекция по околна среда и води, защото е защитена зона, а от друга с Министерство на културата, предвид археологическите проучвания на терен. Община Сандански подсигури бактерицидни лампи за всички ясли и детски градини, които ще се използват за вътрешна дезинфекция. Приложението на бактерицидните лампи е за обеззаразяване на въздуха и повърхностите. Те се считат за едни от най-ефективните в борбата с инфекциите. Бактерицидните лампи са предназначени за допълнителна дезинфекция в помещенията и осигуряване на стерилна среда за децата и работещите. Тези лампи са ни от най-успешните и качествени методи за борба с инфекциите. Те ще бъдат използвани в извънработно време и под строг контрол. Радостина Траянова от дирекция Образование, култура, спорт и социално дело сподели пред нашата камера повече за функциите и положителните ефекти от бактерицидните лампи. Точно така, на детските градини, които все още не са си закупили, защото има две детски заведения, които са закупили, на всички останали сме закупили, ще се предоставят за всяка група в детска градина или яслена група да има такава лампа. Това е бактерицидна УВЦ лампа, която убива всички вируси и бактерии по повърхностите в стаята. Има инструкции за употреба, които категорично казват, че те трябва да се пускат, когато в помещението няма деца, няма хора, така че директорите ще се образят с това нещо, ще ги пускат след като децата бъдат взети, те ще преценят, нали, съобразно работния процес, кога, как, в кои помещения, ще си направят график и така. Освен, нали, на актуалния COVID вирус в момента, тази бактерицидна лампа убива всички други вируси и бактерии, така че това ще предпази децата и от сезонните си
вируси, които върлуват в момента. Колко на брой са закупените лампи? 52. За 52 групи нямаше, закупени са. Още 2-3 детски заведения днеска, предполагам до обяд, че дойдат да си ги получат. Те са долу, даваме ги който както дойде от вчера след обяда и така. От понеделник вече ще могат активно във всички учебни заведения да ги ползват. Тази допълнителна дезинфекция ще намали риска от разпространение на вируси и бактерии и носи допълнително спокойствие за родителите, че децата им са в здравословна и безопасна среда. Днес се навършват 127 години от създаването на Вътрешната македоно-одринска революционна организация. Заслугите на организацията в съдбовни исторически моменти ще останат за поколенията. Прочита за работата днес в политически план също се свързва с предложения и решения, които имат голямо обществено значение. Това коментира за новините на телевизия Запад народният представител и общински координатор на ВМРО Петрич Стоян Божинов. Общинският лидер на ВМРО Петрич и народен представител от партията Стоян Божинов коментира пред телевизия Запад историческият и политически аспект на идеалите на войводите от дистанцията на 127 години. Божинов е категоричен, че ВМРО пряко винаги ще се свързва с борбата за българщината в различни преломни моменти от историята ни, а днес в политически аспект партията може да отчете силни позиции по въпроси, които са с сериозно обществено отражение. Действително днес е рождения ден на ВМРО. Организацията възниква като Български македоно-одрински революционен комитет, зададена от 6 човека в ООН, младежи, българи. И в исторически аспект организацията, така в своето бъдо съществуване, постоянно е взела стожер на българите на всякъде по света и в България. Говорено за българщината, за хората и наистина за България. В политически аспект ВМРО продължава да тази своя задача да бъде защитник на всички българи, независимо където са в света. И на български идеал за целокупна и неделима България. Господин Божинов, какво можем да откроим от съвременната история на ВМРО, от това, което е водещо и отличително за самата политическа формация на ниво България? Това, което сте успели чрез вашите усилия да постигнете и е знаково за дейността ви? ВМРО е възникнала и възстановена като организация по време на демократията. След така 10 години е създадена политическата партия ВМРО, Българско национално движение, която организация в своя път малко по малко влиза в управлението на България. За първи път ВМРО участва в управлението на България и успехите са възстановяването на българската армия, изключителен успех на вицепремиер Каракачанов, борбата за повишаване на доходите на хората. Знаете, че в следващия бюджет ще бъдат пенсията ще бъде направена най-малката пенсия 300 лева, която беше предизборно обещание на ВМРО. Борбата срещу гендер идеологиите, срещу сепаратизма, и това са едни така успешни борби, с които ние доказахме, че имаме място в българската политика. 190 състезатели от цялата страна участват в последният за годината държавен личен отборен шампионат по борба за момчета. Шампионатът се провежда в трудна обстановка, без публика и при строги противоепидемични мерки, след като Българската федерация по борба не направи промени в годишният си спортен календар. В Петрич днес започна държавен личен отборен шампионат за момчета по борба, част от годишният календар на Българската федерация по борба. Първенството вече беше отложено един път, но сега федерацията не направи промени в календара си. Състезатели от 42 клуба от цялата страна участват в държавния шампионат по борба. Както сами виждате, едно от хубавите големи републикански първенства за момчета приема Петрич в много трудна обстановка. Сериозна организация направихме, така поизтощихме си ние малко, но състезанието, което беше отложено през пролета, бяхме на ръба в момента, но го посрещаме тук в Петрич и така, доволни сме. Тук още започваме, някъде около 190 състезателя има от 42 клуба.
И така опитваме се да правиме, да работиме, да популяризираме този спорт в общината. Той, нали, не само и спорта, като изцяло като община. За трети път не гласува доверие федерацията. Така доста добре се справяме и с турнира Серафим Барзаков. Нали? Организацията е хубава при нас, затова за трети път взимаме такова първенство. Съжалявам, че просто, нали, от отборите много от родителите идваха с тези деца, те са момчета от 14 до 16 годишна възраст. Нали, доста от хората оставаха по 1-2 дни в общината, насочихме ги, нали, забележителности в Петрич да посещават, но сега ги спряхме заради установката. И така да кажа само от финансова гледна точка, че, нали, общината, нали, дава там една сумичка, с която ние посрещаме официални гости, официална вечера на федерация, седи и така нататък, нали? Но пък за сметка на това сме нам настанило някъде около 250 човека по хотелите. Това са, нали, клубовете, децата с треньори и съдии, федерации и така. Може всеки сам да направи равносметка, нали, какви приходи ще влезат в общината. Мисля, че ще бъдат и хотелиери доволни, и ресторатьори. За обикновените хора, нали, които са любители за спорта, просто съжалявам, че не мога да дойда да ги пустим в залата, но така е обстановката и така това е положението. Връзка с ограничителните мерки, господин Филчев, имаше ли възможност да бъде отложено от този републикански турнир от календара на Българската федерация по борба и някакви промени настъпиха? Ами до последно, просто не знаехме какво ще стане. Това е последното първенство, ние закриваме тук за тази година, нали, след пандемията. Така, както казах, одея бяхме на ръба, но все пак ще се проведе. Пускаме ги през един вход на сутринта, мерихме на абсолютно всички температурите, имаме дезинфектанти навсякъде, предупредили сме ръководители, треньори да бъдат с маски и надяваме се, че ще премине всичко нормално и няма да имаме проблеми, нали? При строг контрол във връзка с последното решение на Общинският оперативен щаб в Сандански се случва и търговията на пазара за плодове и зеленчуци. Носенето на маски е задължително, независимо, че пазарът е открит. По-голяма част от хората носеха маски и спазваха задължителната дистанция от 1 метър и половина, но екип на телевизия Запад забеляза и струпване на хора на отделни места. Повече в репортажа на Майя Алексова. На общинския пазар в град Сандански днес имаше много хора. Повечето от тях носеха маски или шлемове, но имаше и такива, които нямаха никакви предпазни средства. Хората бяха категорични, че има контрол на пазара и че се следи дали се спазват мерките, наложени от Министерството на здравеопазването и Общинския оперативен щаб. Имате ли наблюдение? Спазват ли се мерките тук на пазара? На пазара? Щом като сме на пазара, трябва да имаме предпазни маски с цел да не, и нас да не не заразяват и да не заразяваме другите, ако сме болни. А хората носят ли маски? Носят. Ето, вижте, редко има някой, който няма маски. Почти 99% носят маски. Избягват ли местата, където има струпване на хора? Примерно като видят, че на дадена Сергия има прекалено много хора, отбягват ли, отиват ли на друго място? На опашка, като се редат тук, има дистанция и винаги по един идват да взимат. И те самите се предпазват, защото виждат, че се увеличава заболяването и затова искат, трябва да се пазим взаимно. Да, спазват се мерките. Хората носят маски? Да, носят маски. И приятно е по пазара тук, по нашия пазар е хубаво. Спазват социална дистанция? Спазват. За сега не знам, казвам, че спазват, не съм видяла нещо. А търговците обслужват ли ви, когато ви обслужват с маски или са, ползват ли ръкавици? Да, ползват. Определено се спазват. Много, много редко може да видиш човек, който е без маска, и ние самите го предупреждаваме да се слага, защото реално ние сме потърпевшите. Тук минават много хора, които ако са без маски, рискуваме и ние и те. Има и от самото ръководство минаха предупредихане, и от болницата минаха хора, и от полицията. Така и линче, мисля, че нещата са сериозни и няма да има проблеми. Поне така мислиме ние. Значи има контрол на пазара и
са ви правени и проверки, така ли да разбираме? Да, видяхме как минаха самите полицаи, от болницата минаха хора, които нали не предупредиха, че района тук на пазара трябва абсолютно всички да са с маски. И ние си ги казваме и на клиентите, който виждаме, че е без маска или пък на по-кратко разстояние нали седат, си ги предупреждаваме и ние, за да може да сме спокойни и все пак да работиме спокойно. Прави ли ви впечатление? Изчакват ли се хората? Спазват ли дистанция, когато чакат? Спазват. Имат съвест хората и ми прави впечатление, че много добре се спазват всички правила. И за хигиена, дори и с ръкавици ходят, и на разстояние, и мисля, че нещата са окей. Okay. Виждате, носиме. Почти всичките носят вече от днеска. А спазват ли социална дистанция, когато се редят на дадена сергия? И най-различни хора има. Някои спазват, други не спазват. Изчакват се? Да, изчакват се. Умните хора ги спазват, тъпите ги не ги спазват. Що да ви кажа друго? Това е истината. А вие за или против маските? За маските. Спазват. Кой иска да поживее 5 часа повече, трябва да носа маска. Да, дори по улиците, където са сами, също се спазват. Вие за или против сте носенето на маски на открити обществени места? Абсолютно за. А спазват ли социална дистанция? Защото виждаме, например, е тук са застанали... Не, в желанието по-бързо да пазаруват не се спазва. Въпреки проверките и мерките, струпване на хора се забелязваше, макар и те да се опитваха да спазват дистанция. Припомняме, че от днес Общински оперативен щаб въведе нови, по-строги мерки, едната от които се отнася до спазването на задължителна дистанция и носене на защитни маски или други средства, покриващи носа и устата на Общинския и животински пазар в град Сандански и на всички пазари и тържища на територията на общината. Сега остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната ни през почивните дни и началото на следващата работна седмица. В събота облачността ще се увеличи, но ще бъде предимно средна и висока през по-голямата част от деня. В Дунавската равнина ще се появи слаб до умерен западен вятър. Минималните температури ще са високи за края на октомври от 8 до 13-14 градуса. След обяд ще остане топло с температури от 20 до 25, на места на югоизток до около 26-27 градуса. В неделя вятърът ще се ориентира от изток. Облачността ще бъде значителна, на места в западните и южни райони е възможно да превали дъжд. Минималните температури ще останат високи, а дневните ще се понижат и ще бъдат от 17 до 22 градуса. В понеделник и вторник облачността ще остане значителна, но слаби превалявания ще има само на отделни места. Температурите ще останат без промяна, между 16 и 21 градуса. Така в събитие видяхме 23-я ден на месец октомври. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер в компанията на телевизия Запад. С още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново в понеделник.